Чакам, ако марите не. Да, дъжда ще чакам, ако марите не. Какво? Ми да, то сега програмата, но те като са фани, тук целия център се игра. Даже то диджей е идвал е тук цяла нощ, кючеци един път беше, друг кът са съмна. Ама то зависи как е настроен, ако няма нещо ходене. Ако има младежи, ще има. Ма ще има? Не, картофите никнаха ли? Картофите поникнаха ли? Оф, аз съм един земеделец с лопатата ги таком и те то сникнал, оня не никнал, на майка ми всичките никнали. Ама аз съм забрал, че трябва на плитко. И за земеделец ли ставам? Изчезва масата. Да, тя идва тук. Е, вади тук налети величка, покажи малката. Тютю! Искаш да та вземаме ли? О, иска да става. Еш. Да я взема малко. Ма дигни ми, аз не мога да откупча с това. Трябва ми я дадеш. Ма като снимаш, гледай поне да има 3 минути, да не го спираш па веднага. Изчакай, наснимай, дай да кой малко. Е, чакай, лети виничка да я видва, че тя пита за нея. Ето ти е. Боса. Боса. Иска да става. Иска да бъде на колото. До година на колото ще се хвали. То сега почва джегит. Не! Порасна голяма, на есен една годинка. Да. Това е за играчите ли? Айде да се разхождаме. Айде да се разхождаме, че жега. Еми комшийката. Боса. Та щипка не ли от тебе? Не. Взема я. Ма мрежата тук ли? Пред скалата. О, край, снимахме кой пи бира тук сега. Е, най-малката жителка на село Любено. Тебе гледа.